Аз мисля, че се бави доста повече. Вау! Дай му е! Той стиска помителта! Леле! Леко е, ти стиска водата от банския направо! Дай ми го напредна, назад, на всякак. И е простак. Валя стиска добре. Изобщо като цяло много съм доволна. Фрактилна женска. Браво, браво! Краси се справи много добре. Той си е спортист, личи си. Какво говориш, бе? Ой! Определено е секси и мускулите му изпъкват. Споко! След 10 месеца няма да му раздаш. Не се тревожи. Още малко! Ай, объркаха позата. Аз и Краси сме най-добра